Не мога го прихвана, бе. Как парпори катарабанча. Лили. Паси майка. Дай, бе. Ти казах, че трябва да дига задни гуми. Дай. Пъде, да. Не, майчета. Ама много добре изглежда. Дай. Не през дупката. Нека да не бега. Нич. Трябва му подпирачка, Миро. Кейф ли така върви машината? Яко е, яко е.